За трети пореден път предложението за дарение на храма от страна на общината за Пловдивската митрополия влезе на сесия. Този път управляващите бяха събрали необходимите гласове, за да прокарат решението. Срещу наместа на общината в църковните дела се обявиха само съветниците от ДСБ. Въздържаха се тези от ДПС. Днес е един хубав ден, добър ден за Българската православна църква. Днес не е хубав ден за българската демокрация, защото Общински съвет си позволи да нарушава принципите на демокрация и разделение на властите. Днес Общински съвет със свое решение се намеси пряко в делата на църквата. Национализира един обект собственост на дарители, живущи в район Тракия, и присвоеното имущество го дари на Пловдивската църква. С това се намеси в процеса между дарители и църква, който е съвсем естествен и би трябвало да става без участие на община Пловдив и Общински съвет. Припомням, че храма в Тракия е повече от месец под ключ. С днешното решение съветниците разпоредиха на тракийския кмет Гиньо Матев да отвори вратите на храма. С най-голямо удоволствие ще го отворя, за да започне свещено служение, за да може хората да имат да запалят по една свещ. Точно това ме прави щастлив, защото тракийци ще има къде да се черкуват. Това обаче няма да стане през следващите 2 седмици. Това е срока за обжалване на решението преди обнародването му по закон.